Здравейте хора, аз съм Никча. Днес играем Happy Wheels. Дано да ви хареса тази игра. Днес играем един хубав мап. Дано не ми лаги. Лаги, но... И аз съм Пус. Какво да се И прави? ние ще снимаме заедно. И аз играм един прекрасен мап. Гледайте какви пътече мап. Ако се интересува. Ники, лаги ли? Да. На тебе? Грам. Грам ти лаги или грамници? И сега там ще дойде зрители и 5 минути. И сега само 5 минути. Оха. Лаги много. Видите ли, тук съм. Ники снима с една шибана програма. И сега тук. О! Запето! Батите. И така. Спускаме се. Аз започвам от начало малко. И ето го финала на Покемон. Може да го знаете. Покажи ония мап с пистолетите. Сети се. И сега ще ви покажа един мап, който вече връзна. Първи бяха аз, един и втори. Викас Про също е тук, нали? Да. Тук стреляте. Ходите. За тези, които искат да снимат с мен, да пишат. Бум! И така ето той Оха. Пум в главата. Утре го да буца, чудни го да мине. Оха, салама окап. Този го качих на рейчите. Аз този мап вече го платях, но заради вас ще ви покажа. Ще покажа един безкраен мап. Да, то няма такъв. Има. Ники Кайчи. Има. И сега най-ярко този мап, сега ще видите. Не това. И така, този го закачите на патрулите и ето търбото. И тук просто е невероятна тази мисия. Едва ме мина с тиста отгоре. И така, убихме го, направихме го за шишче. Обаче Ники пута си пистолета, ще трябва да рестартна мапа. Той си спуснах пистолета, пък няма начин да го Лаги ли ти много? А? Лаги ли ти много? Лага ли? Грабни ми лаги, бе. Така ли? На това е програмата ми. Оле. И така... Трябва да си направя програма да кръстя. О, Genius! Това е вижте главата как се спача. Браво. О, То крие пистолета, кажа. Но то още докато се спускате трябва да видите. Айде, два пъти зад това колени някакво. Дори около мисъли.
Сега дали ще пиеме тук Григула? Айде скочи хубаво как хората. Хора, пускам друг мап. Опитме го. Пистолета в нас, без един крак сме добре. Ники без един крак ходи по-добре от за това. Да. И така, трябва бяхме малко. Ники с единия крак, знаеш по-бързо върви. А. Офис. Голям офис. И ето превъртяхме го, нека да видим колко стана типа. Седем минути, да. Имаме време за още едно мапче. Ти не можеш по 15 минути да снимаш. Мога и 4 часа, обаче няма да мога. Събой, ние ще е такова страшно. Ники ще го такова Да, страшно. да, такова го страшня. Страшня го такова е. Ники как беше страшно? Там стига. Дрога беше. Дрога, как? Този мап е много интересен. Самара някакъв паляч има. Хей, White. Дрогс. Аз играя някакъв мап. Офис. Всяква. Караха да победим и сега чак ти не си пелиш. Карам 10 ръце.